отбележа, че дискусията не е свързана с смяната на едно или друго ръководство на Министерството на културата. Още от месец март тази година в сайта Въпреки започнахме дискусия за новия музей на изобразителното изкуство в квартал 500 до паметника на Левски в София. Публикувахме разговори по този повод с Яра Бубнова, идея директор на Националната галерия за чуждестранно изкуство, с професор доктор Чавдар Попов, изкуствовед и преподавател, с професор Свилен Степанов, изкуствовед, художник, преподавател, заместник ректор на Националната художествена академия, с доцент Борис Данаилов, тогава съветник на министъра на културата. През месец юни беше представена завършената сграда на новия музей и тогава решихме, че е необходимо да бъде осъществена дискусия по неговото съдържание. Още повече, че тогава на пресконференция тогавашният министър на културата Петър Стоянович заяви, че според него е нужна обществена дискусия. Датата на дискусията беше избрана във връзка с натовареността на галерия Академия и със спецификата на изложбите. Както знаете, предната изложба тук беше керамична и нямаше тогава физическа възможност в пространството на галерията да бъде осъществена дискусията. Така че сегашната дискусия не е свързана по никакъв начин, отново повтарям, с новото ръководство на Министерството на културата. Колкото до галерията, се радвам, че в момента правим дискусията с една такава прекрасна изложба, която се откри снощи на Александър Капричев. Идеята беше не да обсъждаме дали има нужда от такъв музей, дали не, а да се съобразим с реалностите и да разберем какво се прави и какво е направено като концепция. Още повече, че в разговора си с нас, самата Яра Бубнова, беше отбелязала, че хората би трябвало да знаят от какъв музей имат нужда и да изразят своите предпочитания. Разбира се, не сме си представили, че трябва да правим едва ли не референдум за съдържанието на музея. Но целта беше да се очертаят все пак някакви гледища и позиции, а и да има прозрачност какво всъщност се случва там. Доколкото знаем, концепцията за новия музей се обсъжда от академик Светлин Лъсев, двете директорки на галерията Бисера Йосифова на Националния музей на българското изобразително изкуство, както се нарича Националната художествена галерия, Яра Бубнова на Националната галерия за чуждестранно изкуство и доцент Борис Данаилов. Всички бяха поканени на днешната дискусия. Борис Данаилов беше даже предвиден като един от панелистите, наред с професор доктор Чавдар Попов. Целта беше да се разбере какво е направено и то съответно да бъде обсъдено. За съжаление, доцент Данаилов в последния момент, след като бяха отпечатани материалите и беше потвърдил неколкократно своето участие, се отказа да дойде. Яра Бубнова съобщи, че заминава за чужбина. Светлин Русев вчера с него разменихме SMS и той каза, че всичко е готово, но смята, че трябва да се говори едва след като бъде подредено това, което те са предвидили като концепция. Така че днес дискутираме въпреки това, без да знаем какво е свършено и дали нещо изобщо е предвижено, въпреки че нали се казва, че всичко е готово. Още повече, че минаха вече 6 месеца, след като сградата беше предадена от строителството. На въпроса кога ще бъде открит музея, какво ще има в него, за сега никой не може да отговори. Или поне не иска да отговори. Чуваме, че така на най-нагорния етаж, където е терасата, се прави хубави кетерини. Това го чухме. Чува се още, че не е завършена системата за окачване на картините в залите, че няма ателиета реставрационни предвидени долу или по-нататък ще бъдат. Но така или иначе нищо конкретно не можем да кажем. Много обаче са въпросите, които можем да дискутираме. Както казах, едни смятат, че дискусията е закъсняла, други, че е подранила. Закъсняла била, защото трябвало да се направи преди да бъде построен музея. Всъщност не построена, а пригодена. Други пък искат да бъде подредена експозицията, както казах, и тогава да дискутираме, защото има лица, които се натоварят да свършат работата и можем да оценим, както те казват, едва след това, въпреки че може би тогава пък ще бъде късно. Разбира се, ясно ми е, че при много баби се получава хилаво бебе. Все пак, това не е произведение на изкуството, обществена мисия, за която смятаме, че точно обществото трябва да знае. Не е индивидуален акт и този, който според нас прави нещо подобно, трябва най-малко да уведоми обществото какви са му намерения. Има ред конкретни въпроси, които могат да бъдат дискутирани. Като например, един или два музея трябва да има в тази сграда. Това разбира се, че не е един административно нещо, всъщност това е свързано и с концепцията съответно. Преди
края на предишното правителство, имам предвид не служебното, беше внесен нормативен акт за обединяване на Националния музей на българското изобразително изкуство и Националната галерия за чуждестранно изкуство в една административна структура, но не остана време да бъде приет. Тази идея продължава ли да съществува и доколко е оправдано такова решение? Друг въпрос е как да бъде подредена самата експозиция, хронологично, тематично или по някакъв друг признак. Къде е мястото в такъв случай на музея на така нареченото социалистическо изкуство? И какво се прави със съществуващия вече подобен музей? Къде е мястото на съвременното изкуство, особено в неговите нови форми? Има ли място за фотографското изкуство в този музей? Има ли предвидени пари, както беше казано, за дострояване старото крило срещу Националната художествена академия? И до кога е договорът с Планета? Завърши ли ремонтът на Националната галерия за чуждестранно изкуство? И не на последно място, как ще бъде осъществен контактът с публиката и като привличане, и като задържане на интереса? Защото знаем, че в музеите по света обикновено има опашка пред тях, докато пред нас малко трудно забелязваме такова нещо. Даже прекрасната изложба на Роден, която все пак предизвика интерес, не беше посетена, според нас, както заслужаваше. Да не говорим за това, че в сайтовете на големите ни музеи и галерии трябва да присъстват плановете поне за година напред, за да може публиката да бъде информирана и да направи своите планове. Не става дума за това, че музеите и галериите нямат планове, но те не могат да бъдат само за вътрешно ползване, защото говорим за културен туризъм в крайна сметка и всеки, който би желал, би трябвало да знае кои са изложбите, за да може дори да си направи сметка да ги посети. Колкото до присъствието на децата там и обучението им не по изобразително изкуство, а по изобразителна култура е друга тема, но тя ще бъде на следващите ни дискусии. Днес искаме да запазим добрия академичен тон. Ние сме на територията на академията, за което още един път благодарим, без персонални нападки, и да опитаме да помогнем въпросът със съдържанието на новия музей, ако не да бъде решен, то поне да бъде даден тласък за неговото решаване или да бъде отговорен. Независимо от отсъствието на преките отговорници за концепцията, тук присъстват специалисти от двете галерии, а и не само от тях, които през годините са работили за осъществяването на тази идея и имат не само мнение, но и конкретни резултати.